Здравейте! Изминалата седмица беше успешна за мечките при евро-долар. Те този път получиха подкрепа от Федералния резерв. Миналата седмица им помогна ЕЦБ. Данните на Щатската комисия за търговия с фючърси показват, че късите позиции в евро към 27 октомври са се увеличили с 40 000 контракта, като това основно се дължи на увеличаване на късите позиции, но намаляват и дългите в евро, така че нетната къса позиция се увеличава като цяло. Ако трябва това да го превърнем в долари, позицията се увеличава с 5,8 милиарда долара до 14,6 милиарда, т.е. 14,6 милиарда долара са къси в фючърси на евро. Това става след решението на ЕЦБ. Все още няма данни за това какво се е случило през миналата седмица. Тях ще ги получим в края на тази към вторник. Така се публикуват данните на комисията. Тук настроенията са мечи при евро-долар откровенно. Двете централни банки отново започват да движат паричната си политика в две противоположни посоки, но за сега реакцията може би е изчерпана след двете големи пропадания. Реално евро-долар падна от почти 1,15 до 1,9, което не е малко за две седмици. И е съвсем логично да има някаква корекция или поне консолидация. Ключово ниво поне за мен остава 1.0810 и при пробив отиваме първо към 1.0660 и после към 1.0460, но аз не очаквам някакво огромно пропадане за това, което се говори едва ли не под паритет, тъй като в общи линии новината, че ЕЦБ ще печата пари, а след ще вдига лихви, не е нова, тя е от няколко месеца и тя по-скоро се адаптира пазара към новата информация. Има така интересен анализ на Goldman Sachs, които казват, че има така наречените адаптивни очаквания, т.е. пазара малко изчаква, фактически отнема малко време, докато се отрази новата информация, както се е случило през 2014, когато ЕЦБ отново предприе мерки в областта на паричната политика. Тогава евро-долар пропадна месец по-късно някъде. Така че сега те очакват към края на годината отново да има по-сериозно нисходящо движение. И това е логично от гледна точка на това, че се очаква реално през декември ЕЦБ и ФЕД да действат и е нормално преди това да се вкарат в цената тези очаквания. Разбира се, трябва и банките да направят това, което се очаква за тях, за да се потвърдят очакванията, тъй като ефектът може да бъде краткосрочен, но ако трябва да обобщя, пътя с по-малко съпротивление очевидно е на юг, но за да тестват 1.0460, мечките трябва да пробият първо 1.0890 и след това 1.0810. Над 1.11, ако успеят да върнат валутната двойка биковите случая, ще има поне така краткосрочно успокоение за тях и натиска за продажби малко ще намали, но като цяло тренда се остава нисходящ. При паунд долар по-скоро са балансирани силите, тъй като там се очаква и двете централни банки, т.е. банката на Англия и ФЕД да повишават лихви, така че тук по-скоро за тренд трудно може да се говори и може да се очаква скоро време. Виждате, консолидацията е очевидна. Тази седмица има заседание на Английската централна банка. По-важно е, че ще бъде публикуван така наречения инфлационен доклад. Там вече ще има прогнози, които могат да повлияят върху очакванията за действията на
Централната банка на Англия, така че те вече могат да дадат някаква посока на валутната двойка, но не може да се очакват големи изненади. Трябва да има много сериозно намаляване на очакванията за инфлация, за да се вкарат пък очаквания, че Банка на Англия няма да повишава в началото на следващата година лихвите, така че тук по-скоро рейнджа се запазва, но паунда ще остане пък по-силен спрямо еврото. Така че къси позиции в европаунд са оправдани поне от фундаментална гледна точка. Тази седмица заседание ще има и Австралийската централна банка. По-ниската инфлация, по-ниски цени на стоките на фишерските пазари оказват натиск върху австралийския долар, тъй като това може да накара Централната банка отново да повиши лихвите, да понижи лихвите. Такива са и очакванията на пазарите за понижение на лихвите на това заседание. И ако има изненада пък да не бъдат понижени, това ще подкрепи австралийския долар, но по-скоро това няма как да се случи. Ако не понижат лихвите, поне ще дадат сигнал, че това ще направят в бъдеще, така че трудно може да поскъпне австралийския долар при положение, че суровините остават с ниски цени. Това е основният износ на Австралия. Също така и китайската икономика показва някакво забавяне, така че фундаментално австралийския долар е в неблагоприятно положение. Доларена просто тук нищо не се случва от средата на лятото някъде. Трябва да стане ясно, че ФЕД повишава лихви, за да видим възходящо движение, нисходящо, при положение, че се очаква някога ФЕД да повиши лихвите, не виждам как може да се случи, но този рейндж не става за търгуване изобщо. Петрола успя да възвърне малко позиции през тази седмица, но сезонно цената му се понижава в края на годината, тъй като търсенето сезонно намалява и икономиките не показват все още някакви признаци на сериозно възстановяване, така че тук е по-скоро запазване на консолидацията и евентуално ново нисходящо движение. Индексите, много интересна реакцията им при решението на при така по-скоро сигнала, че ЕЦБ ще печата всъщност решение, цените на акциите се повишиха, но информацията, че ФЕД ще повишава лихвите, не доведе до някакво сериозно понижение, така че тук явно биковите са решили да командват пазара и изобщо не ги интересува дали централните банки повишават или понижават лихви. Трябва да се отбележи обаче, че и финансовите резултати на компаниите по време на този цикъл на публикуване на резултатите са добри. Големи компании показаха по-добри резултати от очакванията, така че това също оказва подкрепа на цените на акциите, съответно и на фондовите индекси, които ги обобщават. Дал се запътил към върховете 18.364. Малко е странно за мен това при положение, че ФЕД ще получава лихви, но такива са условията. При DAX също. DAX е в по-благоприятно положение от DAO, т.е. европейските акции са по-благоприятно положение от щатските, тъй като ЕЦБ ще печата пари за разлика от ФЕД, така че ще има ефтини пари за купуване на акции. Тук тренда за момента остава възходящ. Стига, разбира се, от Китай да няма някакви неприятни изненади. Тази седмица има така доста интересни данни и събития. Много представители на ФЕД ще се изказват. Няколко пъти ще говори Марио Драги. Сега трябва да се следят изказванията на представители на ФЕД, тъй като те би трябвало да подготвят пазарите, ако през декември ще има първо повишение на лихвите, така че
следете го по-внимателно. Американците и канадците промениха времето, така че времената сега са нормални, всички са вече по нормалното часово време, не по лятното. Днес, първият ден от седмицата, ще бъдат публикувани PMI индексите за сферата на производството. Утре, сутринта, рано-рано започваме ударно с решението на Австралийската централна банка, както казах. Очаква се понижение на лихвите. След това ще говори Марио Драги в 9 вечерта. Събитията, на които говори, не са важни, но понякога централните банкери използват точно такива събития, за да обявят такива важни решения, така че имайте едно на ум. 15 минути преди полунощ ще бъдат обявени данните за безработицата в Нова Зеландия. След това, в началото на следващия ден, данни за продажбите на дребно и търговския баланс на Австралия. През целия ден има PMI индекси за сферата на услугите този път. Отново ще говори Драги в 11 часа този път. В 3.15 в сряда данните на ADP за заетостта. Това е така малкият доклад за заетостта, който дава някаква предварителна информация за големия, който се получава в петък. След това данни за търговския баланс на щатите. Тогава ще говори в 5 часа и Джанет Йелън. Също така да се следи внимателно. В четвъртък основното събитие е заседанието на Английската централна банка, както казах. Ще има доклад за инфлацията, в който има прогнози и може там да се загадне нещо за бъдещата парична политика. След това ще говори председател на Английската централна банка Марк Карни. И в петък най-важните данни, доклада за заетостта в щатите. Очакванията са за 179 000 нови работни места и инфлация от 5,1%. Този доклад е един от основните фактори, може би, който ще повлияе върху решението на Фед през декември, така че ще бъде следен много внимателно от пазарните участници. Предния път данните разочароваха, така че този път има някакъв шанс за изненада или ревизия на данните от миналия месец. Трябва да се следят данните и за последния, и за предходните месеци. Така че в петък може да стане много интересно. Предстои наситена с данни и събития седмица. Внимавайте и пожелавам ви успех!